Всички знаем истории, които съжаляваме, че сме искали да чуем. Ходили сме на места, които денем са безобидни, но пристъпим ли в мрака ни побиват тръпки. Чували сме разкази за явления, които са загадка за нашия ум. Загадка наречена мистерия. Здравейте, аз съм Павел, а днес ще ви представим 5-те най-мистериозни места в Ботевград. Номер 5. Подземните тунели. Всички говорим за подземния свят, но знаете ли, че под земята наистина има друг свят? Говори се, че под Ботевград, както и под цяла България, има мрежи от подземни тунели, които свързвали ключови места. Те не са достъпни, а входовете за тях са строго пазена тайна. До началото на 90-те години подземните комуникации са били едни от най-строго охраняваните части на държавата. В града били построени бомбоубежища, които били началото на мрежите от подземни тунели. От сигурен източник знаем, че такива има под сградите на общината, музея, включително и сградата на Цорка в Зелин, където подземните етажи са толкова колкото тези над земята. Тунелите днес продължават да бъдат секретна зона и малцина имат достъп до тях. Номер 4. Историята за Врачешкия манастир. Врачешкият манастир е построен през Второто българско царство, а по-късно е опожарен и забравен. Докато един овчар не го открива по мистериозен начин. Нашия пра-пра-пра-дядо един ден позадремал малко под крушата, която е и в момента е в средата на двора на самия манастир. И слуша глас, че му се явила Света Богородица. Стани, че си легнал на свято място. Стани и почни да копаеш. И той тогава казал тук там, и те вече го изтълкували, че не е на себе си. Но той не се отказва. Фана от дечурлига от малата. Отишли и започнаят да разкопават там. И по-настрана, така и го е, от крушата открили основите на самата църква. Носят се слухове, че дори Ванга е искала да служи тук. Едва ла Ванга да остане в нашия манастир да служи тук, но майка и игуменката къде е била, я попитала на кого служиш. На Господ или на дявола? Тя рекла по-точно на дявола. И тя й казала, че не може да остане. Ако тръгне с тях да си остане игуменка, може. Но иначе не става. Номер 3. Язовир Бебреш. Язовирът над Врачеш крие дълбоко своите тайни. Говори се, че водолази, които се гурнали, били толкова изплашени от видяното долу, че не искали да повторят отново. Твърди се, че на дъното има потънали коли, мутирали риби с чудовищни размери, а също и трупове. През 2017 година е намерено плаващото тяло на мъж с неизяснена самоличност. А през 2019 година беше открит друг човек, загинал при неизвестни обстоятелства. Номер 2. Литаковското шосе. Пътят между Ботевград и Литаково е взел десетки жертви, като една от логичните причини е бързата скорост. Обаче много хора смятат, че над шосето тегне проклятие. Прокълнат е тоя път. Нещо има в него. Не може да е читав. На всеко дърво има и такова катастрофи. Колко деца са били. И плачеме горе. Хората вярват в различни страховити версии за мистериите, витащи около пътя. Преди много години някакво малко дете е родено и е закопано, погребано е там. И може би по тази причина стават катастрофи на този път и предимно загиват млади хора. Дори някои таксиметрови шофьори отказват да возят пътници до Литаково през нощта.
Вярвате или не, карайте внимателно, за да не станете част от мистерията. Номер едно. Ботевградските казарми. В нощта на 5 срещу 6 юни 1925 в салона на Ботевградските казарми имало веселба. А в подземието убийство. Това възможно ли е? Да, възможно е във времена, в които властта се бори безскрупулно със своите противници. Стените на тази сграда са свидетели на едно от най-жестоките масови убийства. Без съд, безмилостно са измъчвани и омъртвени десетки хора, само заради техните различни виждания. Правителството ги подозира за участие в атентата в Света неделя, а също така и за опита за покушение на Борис III. От София пристигат специалисти по така наречените безшумни убийства. Задържаните са преместени в караулното помещение близо до оръжения склад. Мястото е определено за тяхната екзекуция. Под предлог, че ги извеждат за разпит, те били предавани на убийците, които извършвали работата си по особено жесток начин. На врата на жертвата слагали здрава връв, която прекъсвала сънната артерия. Следват удари с кол в сърцето. За една нощ били умъртвени 24 души. На следващия ден труповете били изхвърлени в предварително изкопана яма, а вратите и прозорците на помещението били зазидани, за да се прикрие престъплението. Понякога мистериите, които ни заобикалят, са проекция на ума, а понякога са ехото на кошмарната истина. Като дете ме беше страх от духове, но пораснах и разбрах, че хората са по-страшни.